Бялата май не са уреди да еде. Бялата. Не, май не са уреди да еде. Това е спешъл. Какви ги има? Да. Чок от ням. Едното малко беше там. Искал да си гледаш котка в апартамента. Да, да гледаш всичко по дните да ти забранява, защото не може да е там. Аз ясно искам в апартамента. Да, правилно. Правилно.
Ай, здорово! Ready to roll now. Ready to roll. Ready to roll. Roll. Тези като американски, като че тръгват. Готови за търка... Готови за търкаляне. Alright.